Галонката, Джанин. Галонки како? Стига му, даш му! Дика пак и по кракера. Де така си? Идвам за Иван от Новачене! Амна къде? Амна къде? Амна къде? Ма... Извинявай! Дих, ма... Пенуске нещо. Иване! Ти ебеш дъщеря ми! От тази вечер аз ще еба, понеже майка ти и баща ти къде ходи така. Лъже, че не сте в Бутонец, а сте в някакво Ама така село. се, много войшера, много ще го Е, тъпя. тия две пръчки ще ги завирам от газа. И устата за бонус. Да, това е. Идвам от Новачене. Не идваш на пазара да ти давам продукти на дъщеря ми. Майка ти ще е в устата. Свирки ще ми правиш. Айде. Идвам, бе. Идвам. Ей! Кажи на Максим от Бутонец, че Георги от 15А, който живее на първия етаж, идва за него да дойде на пазара Георги Кирко пред църквата, чакам го там, да ми донесе Мерцедеса и 10 лева за навка. Какво ти донесе? Мерцедес черен и 10 лева да се пребера в Новачене. Е, тук имам натурален акт, оригинал. Утре ще го преснимам и ще му го дам. Ако не да пита Милко от Заложната. Той го виде. Айде. Кама мукли на Максим, како? Каму кажеш, да, каму кажеш. Ако кере сега да мека лапто ми ги уиски и бира. Мадър какара се И като ке мека бен. Аз това ти правя клип, ще го покажем на това. Мукма в интернет, мукма ако си тук Савол. Фейсбук. Симон. Аз съм от Новачене. Това е! Ура! Ура! Тик, ура! За тебе дигам Бартоледа! Иване! Аз обичам песната. Нали ми каза, че ще ми направиш флашка на Азиз за кученцето. Сега ще видя тази вечер дали ще ми я пускаш. Нали тя не се гели за кученцето? Хабиби! Айде, кай. Хабиби! Добре! Завиват! Айде, кай ти спирал? Сопенеш како? Нас ви ти саран да ми я кача вече ни викал. Добре.